Йордан Йорданов заяви категоричното си намерение да продължи да работи за развитието на Добрич с подкрепата на гражданите във втори мандат като кмет. Кандидатурата му е издигната от местна коалиция България на гражданите. Преди 4 години аз и моят екип се кандидатирахме за кмет и за общински съветници. По простата причина, че вярвахме в това, че нашия град Добрич има нужда от промяна. Един много стар, да го наречем, проект, който може би беше само с хартия, за който само се говореше, но не се предприемаха никакви мерки. Да, познахте, говорим за въпросния воден цикъл. Защо го казвам? Може би този ентусиазъм, с който започнахме, за това да работим за нашия град, за града, в който сме родени, и да дадем всичко от себе си, доведе нещата до успешен край. Това е едно от нещата, което направихме. Много други неща, като забравените блокове по националната програма, които вече са някои от тях са реализирани, други в момента се реализират, т.е. санират. Забравената в годините инфраструктура, която смятам, че беше просто на ръба, в който да кажем, че нашия град няма една здрава улица. Така беше. Така намерихме нашия град. Сега обаче, 4 години по-късно, нещата са различни. Направихме много нови тротуари, километри с тротуари, осветление, изключително много ремонт, невиждане до сега в нашата община, на детски градини и ясни, сгради, прилежащи площи. Изключително много социални проекти. Животът на един град е като човешкия живот. Има добри, но и лоши моменти. Но, чувствайки подкрепата от своите си граждани към промените, положителните промени, които искаме да правим, ние се амбицираме още повече и полагаме неимоверно много усилия, за да направим тази промяна факт. Представена беше листата с номинации за общински съветници, която включва представители на повечето важни общности в града.